На 8 декември на площада в село Антон тържествено бяха запалени светлините на елхата и коледната украса. Събитието събра много жители и гости на селото, а от местната управа бяха подготвили както чай и греяно вино за по-възрастните, така и лакомства за по-малките жители. Имаше и благотворителен базар, организиран от ръководството на детската градина в Антон. Малките възпитаници, заедно с помощния персонал, бяха изработили множество коледни сувенири, които се предлагаха за продажба с благотворителна цел. Очаква се със събраните средства да бъдат закупени елементи от народни носии. Приветствие към антончани направи и кметът на общината Андрей Симов. Той пожела много здраве и благополучие за жителите на селото. Кратка музикално-поетична програма представиха първокласници от основното училище. Така, след всеобщо отброяване от 10 до 1, светлините на коледната елха бяха запалени.